настоящото видео ви представяме новите функционалности на информационна система за ложна къща. Бракуване на придобити стоки. Отваряйки регистър на придобитите стоки, виждаме добавен бърз филтър брак. Самото бракуване се осъществява, като отворим прозореца за продажба на стока и натиснем бутона брак. Програмата изисква административна парола за това действие от съображение за сигурност, след което иска потвърждение за операцията. При потвърждение ви дава възможност за вписване на забележка по бракуването. С натискане на бутона ОК, забележката и датата на бракуване се отразяват в полето забележка по състоянието. Операцията приключва с натискане на бутона запис, след което полетата за продажба на стоката стават неактивни. След бракуване, сумата вложена за стоката се приспада от общата стойност на заведените стоки, а самата стока се прехвърля в регистър на бракуваните стоки. Датата на бракуване се намира в края на таблицата, но вие можете да си я преместите на удобно за вас място с влачене. Списъкът може да се разпечатва и експортира в Excel и да бъде приложен към протокол за брак. Другата новост е възможност за поставяне на фирмено лого в заложен билет. От меню Системни отваряте Настройки. В настройките на договор билет е добавено поле за избор на картинка за лого. Съобразете изискванията за размера на картинката. Изберете типа бланка, с който работите, след което изберете файла от вашия компютър. Вече имате лого, позиционирано в горния ляв ъгъл на заложения билет.